Добър вечер! В сутрешните часове утре на места в низините и околоводните басейни ще има мъгли или ниска облачност. Минималните температури ще са между 3 и 8 градуса, по Черноморието до 10-12. През деня ще бъде слънчево и почти тихо, с температури след обяд в повечето места между 16 и 22 градуса. Атмосферното налягане ще се понижава. Над планините също ще бъде предимно слънчево. Вятърът по билата ще е умерен от югозапад. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 14 градуса, на 2000 метра около 8. В северозападните райони на Балканите и по Адриатическото крайбрежие ще бъде ветровито и дъждовно, като на места временно валежите ще бъдат интензивни. В останалата част от полуострова все още ще е предимно слънчево. Сутринта на места в равнинната част ще има мъгли, а след обяд облачността ще започне да се увеличава. В по-голямата част от Балканите ще остане все още топло. По-чувствително понижение на температурите ще настъпи в централната част на континента. Много райони от Западна и Централна Европа, както и над Централното Средиземноморие ще превалява дъжд, а в районите около Алпите сняг. Над по-голямата част от Пиренейския полуостров ще се задържи предимно слънчево. Във Великобритания и на Скандинавския полуостров облачността ще се разкъса и ще намалее до слънчево. У нас понеделник ще е облачно и над южните райони ще превали слаб дъжд. Ще започне понижение на температурите. Във вторник ще превали и на места в останалата част от страната. В сряда ще остане облачно, но валежи почти няма да има. Такава прогнозата за времето. Приятна вечер!